Здравейте, хора! Какво да ви казвам? 2 дни пълна мъка, скука, пот, мор, каквото се сетите. И така. Вчера с Мер се разходихме пак и ходихме към KFC да ядеме и няма там някакъв малък материал направих, ама изобщо тия 2 дни просто е жега. И така. Здравейте, хора, с Мер съм в KFC. Магай се, пакок! Аре, писта! Мак, KFC-то! Много е сладко. Много. А те бучета са мотиви. Ядохме бучета и вече са... Човека... Америко си им вика фащийки. Вижте какво яде. Просто вижте, хора. Не може да си изяде още картофите. Ето, голям пичок. Дюд. Вчера се видях с него. Ще ме черпи кефси, ама нещо ме излага. Да. Добре. Какво с мен, бе? Хора, ето и малко рисунки на Мер, които ги е правил вчера в Природно-научния музей с госпожата си по рисуване. Гледайте.